Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Greyfood High. Най-вероятно това ще бъде и финалният епизод на тази игра, но тъй като нищо не се знае, не мога да го гарантирам. Все пак, ако е така и играта наистина свърши, ако излезе втора част, може да напишете в коментарите дали би ви било интересно да я гледате и разбира се, ако тази ви е харесала, да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Остават още днес и утре до 1 декември, така че съвсем скоро се завръщаме и с лайфовете, тъй че може да очаквате на 1 декември в 16:00 във Facebook страницата ми. А сега да продължаваме. Разбира се, не се знае колко назад ме е върнало. Ако правилно помня, трябваше да търся артефакти вече. Опа! Лудият даскал е в стаята ми. Какво прави? Ще видим как задникът му е по-малък от малкият ми пръст. Буквално. Така. Айде насам. Трябва да разбера откъде мога да вляза. А, как така не ме чу? Миналия път ме чу. Фенерче. Ето не мисля, че ще ми трябва. Охо, това със сигурност обаче. Патенце. Охо, патенце, съжалявам, не ми трябваш. Така, идваме насам. А, ето го маняка. Сети се да дойдем. Трябваше да взема кутия. Кашоните ми трябват. Това мисля, че го помните от миналия път, за хората, които са гледали. Но за жалост трябва да го направя отново, защото сейфовете на играта работят по малко странен начин. Тук има още два кашона, които смятам да взема. И тук има една стена, която мога да разбия. И най-добре да направя ето така, защото не го знам откъде ще дойде. Добре. Нека преминем насам. Тук миналият път... Това мога да го преместя. Тук миналият път взехме нещо. И мисля, че отново има. Само че къде да се скрия? Ако случайно, нали ме чуе? Не винаги става. А камерата, какво стана? Моля? Така. Това, което е за изобразителното, е тук. Това мога да го заредя. Ето така. И да се върнем, за да го поставим. Ако не се лъжа, ми остават още три такива. Добре, сега, мога ли да знам откъде ме видя? При положение, че няма нищо наоколо. Сега да намерим това за изобразителното изкуство. Уцелих го. Окей. Тук има много патки. Много патки има. Музикалното. I've always wanted to play Moonlight Sonata on it. Did you see that? Something just came out of the wall. Къде бе? А! Трябва да си направя стълбичка. Ей, там горе се намира това нещо. О, не. Аха! Та-да! Направих го. Май. Или аз поне така си мисля. Добре, добре. Чудесно!
имаме и ключ. Няма защо, това е само ключ. Еми, мога да кажа салам алейкум на историята. Не го чу? Окей. Много странно. Тортичка? О, прияде ми се! Подарък. За какво ми е подарък? А, може и да ми потрябва, може и да не ми потрябва. Този мести нещо. Аз съм реално обратно в онази стая. Но не знам къде. Киви ме как той сам си натиска патките. Моля! Добре, да е. Няма ли да намеря, няма ли да намеря нещо полезно? Моля ти се, тръгни си. Добре, послушаме за едно нещо. Сега би трябвало да съм насам. Мале, това колко е голямо. Гадно училище такова. Майчице мила, сърце! Бъбрък ли трябва да бъде или бял дроп? Няма детайли по него, не знам. По-скоро бял дроп като гледам. Интересно. Какво прави на груките деца този изрод? Тук има нещо в тази стая. Това беше без диска. Която отново се отваря по някакъв таен начин. Или по-скоро мога да разбия стената. Това беше май най-удачният вариант. И как влезе точно тук, ако не е тайна? Ай да се разкараш, дъртьо! Или поне ми покажи откъде се отваря тази врата. Я да проверим какво разбихме. Моля! Май по-добре да не го бях разбивал това. Леле! Така. Доста интересно. Това не ми помага с нищо. Ами това тук. Ще успея ли да се кача? Разбира се, аз съм нинджа. Е, добре бе, майна! Как погледна право на там, ако не е тайна? Там горе май има нещо. Ох! Гад мръсна и съхнала. Нищо, дайте да продължаваме напред. Тук някой отвори нещо. А, ето го той музикалното. А не, това е за изобразителното. Е, чакайте, това нали го открих вече? Не ми ли е второ такова? Тук децата са рисували. Остана. Като го използвам и ме телепортира някакво. Този май идва. Отпрете.
Та плясна! Чакайте, бързо да отварям, че това ще влезе! Така. Това води на... Моля? Какво е това място? Леле. Така. Насам веднъж. Моля! Това е огромно! Летяща книга? Бъгнала е просто. Има патка, ще я прескоча. Още летящи книги. Няма да коментирам. Може би тук има нещо за вземане? В този ужасен лабиринт. Така. Бурканче? Това е бурканче на играта. Да, обаче аз не забелязвам нищо, което мога да взема. Не, дори тази книга не ми трябва. А може ли да се разкараш от мен? Книга? Добре, сега, какви са тия глупости? Какво стана? А аз да не съм... Бъгнахме играта нещо. Тези мога да ги разместя. Може би по средата има нещо? Да. Но какво? Ох, ще ударя. Давай. Нещо изпадна май. Да, една огромна книга. Мале как бъгва. Ей, това май ми трябва. Мое. Готово. Сега да се върнем. Ако се бях заклещил, как да набия от F4. Как да разкарам тая книга? Мале, добре, че се хванах. Опа. Малко направих па. Така. Трябва да се върна в началото чак. Тука музика. Това е палитрата. Тук трябва да бъде тя. Тук трябва да бъде книгата. И тук трябва да бъде пианото. А той за пианото не трябва ли да бъде при пианото? Аз съм много зле. Познайте... Колко лесно е било! Добре, че пиче е сляп на куче. Моля ти се, разкарай се оттам. Или пък... Аз ще мина по най-безопасният път. Така. Как може да съм толкова сляп? Оп. Ти плюя на главата. Малкия Сашко. Така. Давайте да приключваме. Къде беше музикалната стая? Сега пък имаме проблем, не помня. Май беше насам. Къде беше? Аха. А! Ето го.
Бум! Последната част! Алелуя! Хванах се. Така. Дали сега ще успеем да развалим проклятието? Е въпрос на... Хайде де, крайно време. Само че мога да взема ето това отново. За не знам кой път. Просто да го имам. I wonder how many people have died on these grounds. Actually, don't answer that. I don't want to know. Hayde, hayde, hayde. Майко мила. Много, много интересно. You're almost there. Леле, не го очаквах определено. Ето го. Еми the tower. Our friends must be nearby. Най-после сме в кулата. Ако умрем, умрем. Какво да се прави? Аз така и забравих защо се качвам нагоре. I always thought the tower was abandoned. I'm surprised anything in here still works. Така, определено не е изоставена. Ох! Колко дъски ще се щупят? А, това е заключено. А, предвидих го. Опа. Сега трябва да отворя вратата. Така. Ето хубаво, ама тази последната ръчка е щупена. Най-вероятно ще намеря някъде насам друга. Или пък не. Моля. Оу! Не, не съм слаб. Изобщо. Майко мила. А! Директно даже се отвори. Добре. Влизаме и имаме въже нагоре. Абе, колко още ще трябва да катеря аз? От тази игра по-скоро да бяха кръстили Тарзан симулатор. Чайте само да ни спусна нещо. А! Това стана случайно. Не знаех, че нещо се върти там. Най-много сега този да ме убие тук горе. Както няма свидетели, щях да падна за една секунда. Али аз продължавам да се качвам нагоре. Имам чувство, че се въртя в кръг без да се изкачвам. 7 метра. Добре. Може би още две такива кръгчета. Вуаля. Пак 7 метра. А! 6. Пъй! 10. Остана! Това е някаква оптическа илюзия. Ха! 100 пъти! Лу! Трябва да изчакам за следващото. Така. Определено доста добре са го измислили. Проблем. Това трябва да го изкарам, предполагам. Да. Ето така. Мале, играта направо е топ. Този кашон ще си го взема за всеки случай. Паднах. Той даже ще ми трябва. Мисля, че ето тук. А!
Не, няма да мога да се хвана чак там. Много е високо. Но така вече не е. Това щеше да ме убие. Колко ще? А, моля? Върнах се обратно. А! That's it. The guys must be here somewhere. Дечица! Къде сте? А да, за деца тръгнахме ние. Майко! Аха! А сега де? Откъде да го намеря? Добре. Много странно. Значи някъде съм изпуснал. Аха! Здравей! Този път поне бързо го видях. Бутончето. Излизаме отсам и влизаме насам. What the fuck? What? I don't understand. Това е друга реалност? Whatever it was, it's too late to go back. Да, определено, ще се мре. Това е краят на света, хора. Защо си го причиних? Чайте да не падна, че ме е страх. Раз, два, три! What should we do with it? We must... Hey, look out! Има още две нива на тая игра, които не са пуснати. Мисля, че ще бие съседа по абсолютно всички категории. Надявам се тази първа част да ви е харесала, ако е така и искате да гледате втората, когато излезе. Не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!